Господин Илиев, изиграхте и последната контрол от лагера в Линдабрун. Каква оценка давате за цялостното представяне и за конкретния матч с Пандури? Днес двата матча бяха много важни, за да се изиграят цели матчи. Преди това, че е край на подготовките, трябваше поне един матч да се изиграят 90 минути. От това, което видяхме в последния матч, последните 15-20 минути се усети, че също един добър противник, тежък терен. Мисля, че пък тогава излезна на характера на преден план на футболистите и не толкова резултат, доколкото някои стоят, че издържахме, направихме контри, като можехме да отбележим и други голови. Съводещи главното е, че успяхме да... това, което бяхме предвидели да свършим, да изиграем тези матчи и най-важното, че нямаме и контузии на този етап. За цялостно... За което бяхме дошли, го свършихме. Да играем повече мачи, но да не спираме да работим. Може вече 13-14 ден да се усети някаква умора, последен мач. Опасявахме се, че последния ден са тия мачове, но казах, футболистите ги изиграха напълно сериозно и накрая вложиха характер, което е много важно. Предстоят едва 10 дена и сезона започва и в Лига Европа. На колко е готов отбора преди мача с ФК Сараево? Ще предвид на това, че сме тук 12-13 дни и направихме 5 контроли и тренирахме. Ще има нормално да имаме някаква умора в отбора, но точно 2-3 дни, където остават, ще се освежат футболисти. Седмицата в събота започваме мачова седмица за мача на 19-ти с Сараево. Днес дебютира Жоао Силва, който и подписа договор. Какво е неговото физическо състояние и кога ще може да го ползвате както трябва? Физическото му състояние от към това, което показателите му физически са много добри. Игровото му състояние е добро преди това, че той е почнал подготовка 2-3 дни преди да дойде тук и не е играл с топка. Така че при него трябва главно игрово да се работи. Физически е много добре. Знаем, че там в тия страни футболистите не пропускат да се подготвят в почивката. Така че дойде в изключително добро физическо състояние. Ще бъде ли готов за мачовете в Лига Европа? Имаме, както ви казах, в събота започваме мача в седмица за мача на 19, така че имаме 3 тренировки с топка и там ще преценяваме дали ще е готов. Сигурно ви радва това, че Базил де Карвалю пък се отпуши и заигра така все по-добре с всяка една изминала контрола. Головите са важни, да, за нападателите, като за негово самочувствие. За нас е по-важно това, че игра за отбора. Доста топки овладя, запази ги, изчака халфовете да излезат, да задържи топ. Това е много важно. Колкото ако имаме нападател, не върши това смисъл да има пас към него, да отнята топка и веднага да се връща в нашата клуба. От тази естество сме доволни, а и той е нападател, важно е да вкарва за него самочувствие и за отбора. Но главното е да играе за отбора. Последните 2-3 матча така започнахте горе-долу с един идентичен състав. Наясно ли сте с титулярите, въпреки че има 2-3 позиции, които така ги сменяте? Точно ви сте видяли, че въртим някои неща, но долу-горе 8-9 са едни и същи. Така че добре е да имаш опции да са повече, но важното е да и тия, които са възможни да влезнат в титулярния състав, да показват всеки матч по-добро адаптиране към отбора, тъй като искахме от втория матч да започнем да играем като отбор. Е много трудно, тъй като има доста нови хора, но 5-6 човека в титулярния състав не стават колеса. Господин Илиев, в първия матч днес ползвахте доста млади футболисти, които бяха и на подготовката с вас. Така пролича, че имаше доста път да извърват, поне отстрани. Вие как виждате нещата? Вижте, момчетата се стараха със сигурност. Играха срещу отбор, който е мъжки състав, тренира се постоянно, нищо, че в трета лига и стъпиха доста здраво. Очаквах повече, да ви кажа честно, от няколко момчета очаквах повече, но изглежда на този етап това е нивото. Пак казах, имаше старание, имаше и характер в края. Някои пък са доста малки за това, не може, знаете, ние момчета 9-5 на терена и 9-6. Но пък за добрите футболисти няма голямо значение годините. Важното е да продължават те да работят и да не се отказват, макар че и ви сте свидетели, че на някои малко има високо нивото. Лески вече 10-та година е тук в Линдабрун, но ви идвате за първи път. Доволни сте от базата? Имаше преди това информация, че може да се ходи в Словения.
Ние от базата сме доволни. Хората правят всичко възможно да се чувстваме комфортно. Важно нещо са и терените. Виждате колко терени са на наше разположение. Доволни сме, знаете, от мезелиогистните условия хората нищо не могат да направят. Беше малко топло, но пък в България още по-горещо, така че ако бяхме на хладно и се върнем на горещо, можеше да има един период на реадаптационен, който можеше да ни направи, нали, да ни струва време, докато сега ние сме почти при същите условия, ще се приберем в България. Изключвам, нали, последния матч.